Телевизия Европа. Гледате предаването Свободна зона. Можете и да го слушате в ефира на радио новините сега за района на София. Аз съм Георги Коритаров. Продължаваме разговора с професор Ана Кръстева. Вече за реформаторските идеи на президента на Франция Макрон. Преди да търсим отговор на въпроса имат ли те шанс за успех, госпожо Кръстева, нека да дадем отговор, ако е възможно. Какво представляват тези реформаторски идеи? Може ли да се даде едно кратко описание, едно кратко обяснение на смисъла и евентуалния резултат, до какъвто биха довели идеите на Макрон, Европейския съюз? Многопластови, изключително амбициозни стратегически са реформаторските амбиции на Макрон. Бих откроила няколко насоки. Първата, това е реформирането на самата президентска институция, на самото лидерство. Говорим за Франция, реформиране. Да, ама той е, преди да стигнем до Европейския съюз, второто е дълбоки реформи в самата Франция. И на трето място една реформаторска визия за Европа. Когато преди година той дойде на власт, повечето коментатори бяха, ама сега вече можем да си отдъхнем, нали, първия еврооптимистичен лидер, нали, който така категорично спечели. Точно обратното, той дойде с идеята, да, повече Европа, но много по-различна Европа. Какво за Европа предлага Макрон? Също многопластово, също изключително амбициозно. На първо място да издигне глобалния престиж на Европа без експлицитно това да се казва. Не е да каже ние сме най-великите, а като утвърди Европа като лидер на ключови, абсолютно стратегически политики, каквато е климатичната политика. Той успя да направи и Франция, разбира се, за него Франция и Европа са неделими. Центъра на подписване на климатичното споразумение, безпрецедентен консенсус в този момент между всички глобални лидери, които подкрепиха, които се ангажираха с конкретни мерки за намаляване на натиска, така да се каже, върху промяната на климата и за защита на околната среда. Сега продължава, нали, тази политика, независимо, че Тръмп най-вероятно ще излезе от споразумението. Така че, когато направи Европа глобален лидер, той с това утвърждава вътрешния авторитет на Европа. На второ място, това е отнемането на европейската идея от нейните критици. Това е, може би, най-невидимата, най-необговорената у нас и в този смисъл най-непознатата част от неговата реформаторска визия, а тя е най-съществена. Как изглежда как това? Как изглежда това? Ключовото понятие, което опакова националистическите критики на Европа, е изключително позитивното, символно натоварено понятие суверенитет. От Орбан до Волен Сидеров, до всички ярки критици на Брюксел, до Марин Ле Пен, критици на европейската идея, говорят за суверенитет. Защото суверенитета, това е народа, това е неговата идентичност, това е сливането на народ и власт, народа като легитимност на властта, но именно народа, който е дефиниран в рамките на националната държава. Макрон взима понятието суверенитет и го пренася в европейски контекст. Той казва, нашата ключова задача сега е да изградим европейски суверенитет. Последната му реч пред Европейския парламент, която всички отново коментираха, Франция се връща, едно абсолютно визионерско слово, на което той казва, няма да се примиря с никакви националисти, защото ние градим
европейския суверенитет и го дефинира, то става като новата ключова дума, която, нали, може да понесе всичко. Тя е и икономическа, и социална, и външнополитическа. Тя, извинявам се, на френски, да, в той, женски род, да. Той суверенитета. И социален, и, разбира се, идентичностен, и климатичен, значи вкарва всичките политики в това понятие. С други думи, взима основното идеологическо оръжие на национализма, на антибрюксел патоса и го изпълва с позитивно това съдържание. Това в един момент ще бъде разпознато от националистите. Ами. И те ще се опитат да изтеглят обратно тенденцията към себе си. Особено на фона на един много важен въпрос. Това, което вие казвате, е подчертано ключово като анализ, но той изисква отговор на следния въпрос. На фона на петте сценария на Жан-Клод Юнкер от неговата бяла книга за бъдещето на Европейския съюз, как изглеждат реформаторските идеи на Макрон? Попадат ли в някой от тези пет сценария или на фона на Макрон Юнкер изглежда анахронизъм? Макрон има, бих казала, една визия за Европа, която се структурира около два противоположни полюса. Единият е, бих го нарекла, елитистския полюс. Той казва, нека тези, които искат повече да работят за Европа, да имат възможност да работят и да не чакат тези, които или не могат, или не искат, или категорично се противопоставят, и да ги убеждават и цялото време, нали, да губим в предоговаряне на едното и на другото. Този сценарий ние, тази визия за Европа, ние превеждаме като Европа на две скорости. На повече от две. На повече от две. И сме така, да, категорично, но пак казвам, тази визия, тя не поставя ти ще бъдеш в тази скорост първа, втора или трета. Аз, както казвам, ако Орбан иска да кара не просто на втора, на задна скорост, нали, защо лидери като Макрон, така да се каже, трябва да го чакат. Това е единия полюс. На другия полюс на неговата визия, и това ярко беше формулирано и в последната му реч, той казва, трябва да преодолеем разделенията в Европа, трябва да преодолеем разделенията изток-запад, север-юг, малки и големи държави, и с изключително активната си политика и в България обиколи западните Балкани, за да им отправи отново, нали, тези противоположни послания. Той не е привърженик на скорошното присъединяване към западните Балкани, но ходи и се среща с лидерите, така че отправя посланието. Ами трябва реформи, тези реформи трябва да са по две линии. Първо, казва той, Европа трябва да се реформира в дълбочина, преди да може да стане Европа на 30 или на 32 члена, след като вече е станала преди това намалява на 27, но трябва вие, нашите съседи от Западните Балкани, също да се реформирате, защото за момента желанието категорично надхвърля реалностите. Добре. Вие говорите в ефира на Свободна зона и на телевизия Европа. Говорите по начин, по който от моя гледна точка, ако не пряко мега лидери, хареса ми това понятие, то експерти, натоварени с политическа отговорност, би трябвало да говорят, обяснявайки смисъла на тези политики. Защото тези, които сега имат наистина привилегията да ни гледат и да ни слушат, си поставят един ключов въпрос, както си го поставям и аз. От гледна точка на вашия анализ. Какъв е българският интерес? България подкрепи ли тази амбивалентност в реформаторските идеи на Макрон? Или има неща, с които сме съгласни, с други не сме? И ако има такива, с които не сме, имаме ли ресурс да се противопоставим?
България се държи абсолютно достойно, така че там, където имаме различия с визиите на Макрон, ясно и категорично те биват заявени, такова съществено различие е по отношение на Западните Балкани. Ние превърнахме тяхното разширяване в ключова тема на нашето председателство. Аз лично и като европейски, и като балкански гражданин се надявам това да не слезе от дневния ред на нашите политически елити и след председателството, защото считам, че без да дава да водят до конкретен резултат, защото няма да ускорят реалния процес на присъединяване, те създават тази политика, те създава един климат на добросъседство. Не просто създават климат, а изключително интензифицираха контактите между балканските лидери, изключително увеличиха проектите, върху които да се работи. Тук, нали, трябва да направим един комплимент и на нашите лидери, на нашия премиер, успя да мобилизира, ако мога да кажа, международните си ресурси и еврокомисара по дигитална политика, която да направи реални стъпки за телекомуникациите на Балканите и Световната банка, която да даде колко там няколко 300 ли колко така, цифрите не съм много силна за инфраструктурата, политики, от които всички печелят. Значи, това не противоречи по принцип на визията на Макрон, който е за по-голяма консолидация на Балканите. Има точки, по които да се обединяваме, защото Макрон казва: не искаме на Балканите да виждаме засилване на влиянието нито на Русия, нито на Турция. Това напълно съвпада с нашата гледна точка. Там, където се разминаваме, е, че ние бихме искали по-скоро нашите съседи от Западните Балкани да имат шанс да влязат, нещо, което категорично за момента не се подкрепя от Макрон. От друга страна има ключови политики, абсолютно централни за европейската визия на Макрон, към които ние искаме категорично да влезем. Това е неговата идея за еврозоната, като един от тези кръгове, политически и икономически кръгове, вътре в сложната конфигурация на Европейския съюз, където да има повече Европейски съюз в най-доброто от него. Динамика, по-голяма сигурност, по-голям раз, повече иновации и така нататък. И политическа отговорност. И последните стъпки на нашите управляващи са точно в тази посока. Така че бих казала, диалога е абсолютно продуктивен от двете страни, както Макрон няма никакво притеснение с така абсолютна увереност във всеки момент категорично дефинира своите политически позиции, така и българските управляващи успяват да откроят своите приоритети, да ги реализират в случая един позитивен дискурс за Западните Балкани и активно да се включат в еврозоната. Трябва да разберем, че пътя към еврозоната е един директен път към първата скорост на Европейския съюз. Защото няма смисъл да се оплакваме на коя скорост сме и на коя скорост ни поставят, а трябва да вървим. Защото влизането в еврозоната е изпълнение на множество конкретни критерии. Те са за ръст, те са за безработица, те са за доходи на населението. Но те предхождат влизане в еврозона. Абсолютно, а влизане да. В еврозона не е магически ключ към тези критерии. Да. Това е основното, това е основното, за това казвам. Има мобилизация за изпълнение на тези критерии, а когато тази мобилизация, която трябва да е и икономическа, и политическа, включва повишаване доходите на населението, за да се достигнат до стандартите необходими за еврозоната, спадане на безработицата, за да се достигнат до стандартите на еврозоната, от това печелят всички. От това печелим гражданите, от това печелят елитите, че са успели да идентифицират стратегическа цел, която може да мобилизира всичко, и това пряко
ни вкарва, ще ни вкара, когато успеем да изпълним тези критерии, в клуба на най-активните пожелали да бъдат такива европейски страни. Има голямо противоречие в публичното политическо говорене на българските елити, и то е следното. До момента официалната неопровергана и неотречена българска позиция е, че България е против Европа на две скорости. В същото време обаче, когато ние активно издигаме като приоритет на нашето председателство с амбицията да бъде позициониран като стратегически приоритет за интеграция на Западните Балкани, ние отваряме една тема, която се нуждае от българска корекция по въпроса за Европа на колко скорости да бъде. Защото ако ние искаме да влезем в хармония с реформаторските идеи на Макрон, не защото ги харесваме безоблачно или пък имаме някакви други безрезервни импулси към него, а за да бъде хармонизирана енергията на Европейския съюз, то тогава ние бихме могли постепенно да се ориентираме към фактическа подкрепа на идеята Европа да бъде на повече от една скорост, тъй като при такава концепция още по-легитимно ще бъде реализирането на нашия приоритет за Западните Балкани. Без това да бъде обида към Западните Балкани, но тезата за тяхната интеграция в контекста на една визия на Европа на конкуриращи се скорости, защото те няма да бъдат константни, ще облекчи и ще даде мотиви включително и на Макрон да ревизира позицията си, първо реформа в Евросъюза, после интеграция, тъй като тези два процеса могат да вървят паралелно. Прекрасен коментар. Бих желала само, може би, за зрителите да поясня защо тази метафора Европа на няколко скорости, нали така, така масово се коментира. Европейския съюз е една изключително сложна машина. Европейските политики са изключително софистицирани. Нормалните граждани трудно се ориентираме и ние политолозите не сме експерти по абсолютно всички. Докато метафората Европа на няколко скорости, този образ абсолютно всички го разбират и затова цялата сложност на Европейския съюз, нали, свалят до тази метафора, която няма такава дефиниция на нито един от сценариите на Юнкер. Нали, това е начина, по който интерпретираме, нали, някои от тях. Така, няколко коментара. Европа и реформите и къде тук, нали, да бъда Източна Европа и Балканите, защото ние сме в тези два, така да се каже, геополитически под кластера. Една от идеите на Макрон е, че Европейския съюз, за да бъде силен, той трябва да се върне към своите основни принципи, към своите основополагащи ценности. Демокрацията е една от тях. Той казва, на призивите за нелиберална демокрация, как трябва да отговорим? Той казва, не с авторитарна демокрация, а с авторитета на демокрацията. Това е първото и основното, защото много често, отново пак казвам, по-голямата европеизация ние я превеждаме на по-ясните термини, на еврото, на достигане до, на определени икономически стандарти, отколкото на тези фундаментални демократични принципи. Така че изискването към Западните Балкани, изискването към всички европейски членки е едно и също, значи, спазване на тези фундаментални европейски ценности и вътре идеологически, така да се каже, сблъсък, но който, нали, да засили, да засили демокрацията. Това е на първо място. На второ място,
поставянето, като казвате, България трябва, пред дилема ли е, ние нали, дали да сме на различни скорости, още повече, когато, когато става въпрос за една нали, съвсем неразвита сфера, област, регион, каквито са Балканите, които, които ние промотираме. Парадоксално, точно с каузата, европейската кауза за приобщаване на Западните Балкани, ние влизаме в тези динамични европейски лидери, защото сме носители на една не политика. Е. Не, на една, една идея, която е реализирана политика. Като има политик. Политика на да. Разширяване. Така че, защото като, ако ние се замислим и кажем, по отношение на кои политики България е лидер? Ами, не са много тези политики, а чрез този хубав, така да се каже, лозунг за европейска интеграция на Западните Балкани, ние станахме ключов актьор на политиката на разширяване. А отново казвам, в това разбиране за различни центрове, казвам, всяка държава се самоопределя къде да бъде. Тя се самоопределя като централна, когато успее политически да завоюва лидерство по отношение една, две или повече ключови стратегически европейски политики. Това означава, че ние сме в процес на едно натрупване на аргументи, разгръщане на реални политически перспективи и пред региона на Балканите и пред, разбира се, Европейския съюз, на който ние сме пълноправен член, и с енергията и визионерството на българското правителство, на българския премиер, чиято активност може би е в основата на нашия регионален европейски проект, ние наистина можем да оставим не просто следа, а да трасираме една перспектива за европеизация на региона, та дори това в един косвен ретроспективен смисъл да е една особена критика на нереализирания пълноценно някогашен пакт за стабилност на Югоизточна Европа, чието ангажименти за инфраструктура на региона сега се възпроизвеждат и звучат дори по-новому произнасени и от българския премиер, и от другите балкански лидери. Всичко това, разбира се, с времето и постепенно. Много благодаря на професор Ана Кръстева за нейното участие. След секунди новините по телевизия Европа.